Здравейте отново, вече с предаването Още от деня. Първият ни събеседник е Петър Петров, заместник-председател на парламентарната група на Възраждане. Здравейте, започваме направо с коментар за това какво се случи днес. Случи се това, че очевидно се прескочиха както първия мандат, който бе на успешен при гласуването, така и втория, който също няма да бъде успешен, защото ако групата в цялост на ДПС оцелее, те запазят втората си позиция и им бъде връчен втория мандат от президента, ние от Възраждане ще призовем всички партии да се обединят срещу тях, така както направихме днес при няколко гласувания, поне три на брой преди същинското гласуване на проекто кабинета. Видяхте, че успяхме да убедим останалите политически партии да има една анти-ГЕРБ и ДПС опозиция, която имаше превес при поне три гласувания, при двете гласувани оставки и още едно. Днес обаче в зала чухме да критикувате главно ДПС, но там бяха насочени критиките ви. И направи впечатление, че тонът ви към ГЕРБ беше доста по-умерен. А сега говорите и обещавате анти-ГЕРБ фронт. Ние сме доказали днес при гласуване какъв е бил и какво е било отношението ни, гласа ни срещу ГЕРБ с съответното гласуване. Ние не подкрепихме правителството, което беше предложено ГЕРБ, което е силно политическо и ако същото беше получило доверието на мнозинството, разбира се, щеше да доведе до едни времена, които знаем какви бяха и които ние Възраждане не искаме да се повтарят. Вие не искате да се повтарят, но имате ли достатъчно силата да направите така, че да, как да кажа, вие да лидирате, не обичам тази дума, просто в момента не мога да се сетя в бързината, синоними, да сте лидерите на опозицията, да организирате около себе си такъв един протестен вод. Ако вие получите третия мандат, ще успеете ли да увлечете другите по идеите си и себе си? Доказахме го днес на три пъти, включително при двете предложени оставки, които всъщност са чистка от страна на ДПС и на ПСК, на различни техни хора в различни институции, например в Агенцията за публичните предприятия, където с тази чистка на ДПС се целеше да бъде променен начин на взимане на решение от управителния съвет. Ние, разбира се, попречихме на това, но тези три гласувания преди същинското на проекто кабинета показаха на българските граждани, че ние Възраждане можем да обединим всички останали сили, така че да попречим на това, което прави ДПС, именно да определя по мафиотски начин реда в държавата. Показахме го днес надлежно с гласуване. Аз съм сигурен и мисля, че и така ще се окаже в следващите някои дни. Още такива случаи ще има, при които ще има наистина обединение срещу ГЕРБ и ДПС в парламента. С какви аргументи конкретни бихте отишли, да речем, при Продължаваме промяната Демократична България, за да ги убедите да ви подкрепят за такава анти-ГЕРБ и ДПС фронт? Ако вие получите третия мандат, с каквито отидохме и днес? С каквито аргументи отидохме и днес? Но имате различия, идейни различия. Ние имаме различия, принципни различия по важни въпроси. Разбира се, че имаме принципни различия, но не можем да оставим ДПС да управлява държавата и да превръща даже ГЕРБ в техен мач и партньор. Защото това, което олицетворява ДПС, е едно мафиотизиране на българската политика. Извинявайте, пак ще уточна. Битката ви в момента, която започвате и водите, е срещу ДПС или срещу ГЕРБ? Тя е срещу всички тези политически сили на статуквото, които до момента доведоха България до това, което е и до сринаха доверието на българските граждани в обществото. Не подкрепихме първия мандат на ГЕРБ, няма да подкрепим втория мандат на ДПС. Ние искаме третия мандат да бъде връчен на нас. Разбира се, това зависи от президента. И ако бъде връчен на Възраждане, оставаме принципни и последователни, ще търсим подкрепа за правителство, което да бъде и да изолира ГЕРБ и ДПС. Добре. И отивате при Продължаваме промяната Демократична България и стигате до въпроса за политиката и поведението на България по отношение на Украйна. Стигате до въпроса за еврозоната. Стигате до въпроса от тези пет точки, които вие казахте, че няма да отстъпите от тях. Какво правите? Разбира се, ние имаме пет точки, по които сме последователни в времето до сега. И това дължим на нашите избиратели. Разбира се, ние ще говорим и с Продължаваме промяната и с Демократична България и ще им поставим въпроса наистина да преценят на къде иска да бъде поведена държавата. Аз съм сигурен, че сред техните избиратели, дори сред техните депутати, има хора, които
мислят разсъдливо, мислят интелигентно и няма, разбира се, да оставят това, което в момента се случва, опитите за овладяване на институцията, защото тези чистки, които виждаме и в парламентарната група на ДПС и в, с различните смени и оставки, това са просто опити за овладяване на институцията, на което считам, че и ППДБ, те бяха просто подведени в миналия парламент. И днес има информация за назначени заместник областни управители. Да не говорим предишните дни, в които имаше назначени управители. А българските граждани, избирателите на тези партии, искат ли това да продължа и това да се случва? Защото на всички ясно... Те са втора политическа сила. Така. А именно това ще обясним на всички тези партии, не само на ППДБ, на всички тези партии, които днес гласуваха срещу ГЕРБ и ДПС, че важно е, важно да не се допуска тези примери, които вие дадохте в момента, важно да не се допуска това да става публично, как да кажа, публично налагано, защото българското общество вече не вярва нито на правителството, нито на парламента и за това хората не излизат да гласуват. Аз разбирам тезите ви, вие друг път сте ги споделяли, но пак казвам, на тези избори ДПС направиха резултат, който не са правили досега. Да, защото, те са втори в националния парламент, 500 хиляди души не излязоха да излязоха да гласуват. Около 500 хиляди души не излязоха да гласуват. 300 хиляди души, които гласуваха протестно за ППДБ до миналия април, не излязоха да гласуват. Да, и тук идваме до другия въпрос. Такъв ли ще бъде резултата на Възраждане, ако беше много по-голяма избирателната активност? Да, защото протестният вод не излезе да гласува. Корпоративният вод и тесният партиен вод на партиите на ГЕРБ и ДПС, той излезе да гласува. Зависимият вод излезе да гласува. Да. Добре, готови ли сте на компромиси обаче? Вижте, всичко е предмет на разговори. Никога не сме отказали да водим разговори и ако третия мандат бъде връчен на Възраждане, разбира се, ние ще проведем разговори с всички останали парламентарни групи, които и днес показаха със своето гласуване, че могат да дадат отпор на това, което се случва в ГЕРБ и в ДПС. И разбира се, да се надяваме, че в преговорите компромиси винаги са възможни и от двете страни. Все пак, благото на тази държава да върви напред, това е най-важното, към което се стремим, но имаме си и позиции, и теми, за които сме последователни и няма как пред нашите избиратели да ги отстъпим. Това държа да заявя. Преди малко разговарях с председателя на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България Николай Денков, който каза, изчакайте да видим какво ще се случи с процесите, които се отключиха и вървят в ДПС, защото втория мандат може да попадне и в Продължаваме промяната Демократична България и може да се наложи те да ви извикат на разговор. Надявате ли се да го направят? Тогава какво ще направите? На първо място, дали ще ни извикат на разговори, ако ДПС се разцепи и втора политическа група до връчването на втория мандат на президента стане Продължаваме промяната Демократична България, дали ще ни извикат, това зависи от тях. Надявате ли се? Винаги в парламента са се водили преговори. Някои явни, някои не толкова пред камери. Аз съм сигурен, че разумните хора, гласоподавателите на Продължаваме промяната Демократична България, те не желаят да има повече коалиции с ГЕРБ и ДПС. В изпълнение на това съм сигурен, че тази парламентарна група ще проведе разговори с всички останали парламентарни групи, но ако те водят разговори с ГЕРБ и ДПС, разбира се, дори да ни поканят, ние няма да участваме. Благодаря ви много. Ще видим какво ще стане, защото всички очакваме с нетърпение да разберем как ще се развият събитията. Петър Петров, заместник-председател на парламентарната група на Възраждане. Благодаря ви.